Здравейте на всички и честита нова година. В днескашното видео ще ви кажа нещо, не само ще ви кажа, но и това нещо, което е до мен, ще го покажа, както всяка година правя, така и тази ще направя. Значи, прибирам се от спато и пред вратата от вътрешната страна на стаята, не там от външната, а от вътрешната страна на стаята виждам някаква синя турба. Това явно е подарък от... Между другото беше ей там пред вратата и го взех. Ето я турбата. Това е подаръка от хотела. Хотела са слагали неща вътре. И така, нека да започваме. Така започваме с клипа. Между другото, турбата, както показах, дойде с отварачка. Дойде с ето тази отварачка. Сигурно пак е за мен. Добре. Не съм гледал какво, така че... Добре. Сега ще снимам. Ето съдържанието на турбата. Ето и отварачката. Така. Ето го съдържанието на пакета. Няма да гледам аз. Ето го съдържанието на пакета. Ще го знае. Ето и турбата. Ето го и съдържанието на пакета вътре. И сега започваме да отваряме турбата и да видим тази година какво са ни сложили. На всеки гост от хотела, всеки гост от хотела има такава турбичка с неща от хотела. Миналата година бяха ядки, шоколадово яйце, свещ, мисля, че пак такава отварачка, магнит, друго, нещо май като кърпа имах, да, и имах някакви картички. Добре, показах ви, сега ще покажа последно. Ето и турбата, ето съдържанието вътре. Аз няма да гледам какво е съдържанието, за да мога да съм да... Добре, бъркам и взимам неща. Добре, нека да започваме. Така, започваме с клипа. Добре, тега на случайен принцип, каквото хвана, това е. Има доста... Между другото, турбата е много тежка и е много пълна. Добре, започваме. Така, само да напипам нещата. Не знам колко са. Добре, първото нещо, което хващам е това. Това мисля, че беше отварачка. Сега се отварят бутилки. Добре, много хубава отварачка. Оставям се бутилките тук, да може да ги вие. Добре. Сега продължаваме. Турбата е много тежка. Тега на случайен принцип и хващам първо. Ето това. Така, това отгоре. Така. Mega Dreams for the year 2026. It is our great pleasure to share this special moment with you as part of the Mega Sarai family. We wish you a year filled with unforgettable moments and exciting travels. We look forward to welcome you back with us again. Добре, имаме някаква картичка
с пожелание, което ще го преведем на български. И сега започваме с нещата. Хора, то няма повече. What? Имаме тук някаква кутия. Добре. Имаме яйце. И бомбони. Друго нямаме. Не, само това е. И какво това? Хора, честно казвам, съм много доволен от тия работи. Хора, какво е това? Това е за ядене. То няма нищо съществено. То има само една тъпа картичка. Някакви яйце, които ми подариха миналата година. Някакви скапани бомбони и това. Етапи ще сме само това ли? Някакви шоколади ми подариха тая година. Парти тъпото. И какво само това ли? Да. Аз направо съм бесен. Аз ще карам с тях. Какво е това? Така. Какво е това? Дайте да го отворим. Какво е това? Виж, погледни. Отваряно е. И мръсно. Право съм толкова потресен. Някакви смотани бомбони. Някакво яйце. И някаква кутия. Кой има в тая кутия сега? Обърках се турбата. Турбата беше много лека. Не беше никак тежка. Излагах го. Това там отзад е телевизор. Добре. Нямаше проблем. Тук да ми подари някакви лукуми, които аз даже не харесвам. Някакви бомбони. Яйце. Някаква смотана картичка от човек. Спомням се, че миналата година бяха повече неща. Беката, без не съм направил. И какво? За отбиване на номера ще подариш колко неща? 4 неща. Ръчно направим. Добре, свършвам това видео. Тези неща не знам да въобще ще издадат. Ще взема отдолу захарна гризалка. Със свет така. Не се свърши. Съм толкова стресан. Беше така. Така беше. Добре, благодаря, че гледахте това видео, макар и такова не толкова дълго. Надявам се да ви е харесал клипа. Пожелавам ви весела нова година, весели празници и много хубаво да се скарате. Аз човек си представях тук много работи. А толкова една кутия, една картичка с едно горливо яйце и не бомбони.
Veseli praznici i vesela nova godina. Ćao!